За благодарност за усилите, като положихме с Явор тази сутрин, нашите началници ни подготвиха размазване за финал, защото сме изправени в една непосилна схватка с водачката в Световната лига по футбол на маса. Добро утро, казвам на Екатерина Атанасова. Добро утро. Здравейте. И ви моля да бъдете малко по-милостива тази сутрин. Ние междувременно ще се опитваме с Явор, понеже иначе не е честно двамата срещу вас да се изправим, защото иначе няма да пише. Това е все едно някой български отбор, да не споменавам кой, да излезе срещу Барселона, например. Нещо такова си го представям. Ние двамата срещу госпожица Атанасова. Да, вие в истински футбол на кой отбор сте привърженик, между другото? Ами, привърженик съм на Левски. Но... Благодаря ви. Аз мога да застана отстрани, ще ви погледам малко, докато си играете. Разкажете ми, що за спорт е това? Съотборници застават един срещу друг. Докато така върткаме джагите. Между другото ви питам, понеже с моя голям син имаме винаги много големи спорове. Това движение разрешено ли е с рязко завъртане? Ами, не съвсем. Разрешено е до 360 градуса, т.е. до тук. Позволено е малко повече, нали? Не се засичат с точност, но 2 оборота не са позволени. Добре, що за спорт е футбол на маса? Ами, на първо място това е един много напрягащ спорт и спорт, който изисква огромно ниво на концентрация и подготовка. Ако не си се наспал, нямаш добър хранителен режим, не си тренирал достатъчно на масата, на която ще се състезаваш, почти е сигурно, че ще те бият другите, които са го направили. Ако не си се наспал, има извинение, защо абсолютно, да. Така, изисква много подготовка, има много голям елемент на, нали, състезателния елемент е много голям, както във всеки спорт. Каква подготовка? Не е ли въпросът просто по най-бързия начин да въртиш? Това е една много малка част от нещата. В интерес на истината, аз дали мога да демонстрирам? Не съм сигурна дали ще се справя. Тази сила на удара на джагата е... Да. Ето, тази се справя чудесно. Се постига с тренировка. Защо остави мен на вратата, Марио, за да бера? Трудно е да се адаптира човек към различните видове джаги, но ти играеш прекрасно. За разлика от мен, то между другото ме би сутринта. А това разрешено ли е с ръката, което току-що направи? Не, просто си я подадох. Значи играта стартира от средната линия, когато аз му вкарам гол, е на неговата петица. След което състезателя трябва няколко пъти да докосне топчето, да си подаде и предстои да направи удар. Добре, това забава ли или професионално занятие? Ами може да бъде и това. Защото пречи тук на камерата и не мога да влеза. Оставил си ме като някаква жива мишена, която винаги в нашата бойка срама е за тебе, предимствата са за мене само. Той пази много добре, между другото, за джагата. И тъй като нещо добро и за мен. Не е смазана. Добре, гледам. Ами, вие се справяте също добре на средната линия, тъй като тя не е смазана, ми е трудно да осъществя удара така, както го искам. Така го ще. Да ние имаме един шанс да вкараме гол, по този. Веднага го намираме топчето. Така може да вкараме гол. Интересно е какви наградни фондове се разиграват в тези турнири. Масов ли е този спорт, защото за нас това по-скоро е някаква забава. Ами в България не е толкова масов, но по света има състезания, които имат много голям награден фонд. Примерно в Лас Вегас е $250,000 наградния фонд. В Европа е по-малък, но тенденцията е той да расте. Нека да кажем, че вие в началото през пролета на тази година спечелихте едно такова много голямо състезание в Полша, нали така? Да, в Полша. Въобще не можех да повярвам как се случи това. Беше много трудно и изтощително и отидох с надеждата да се класирам първа. Нали, винаги вярвам в това, обаче беше доста трудно, понеже състезателките там имат многогодишен опит. 20-30 години и по принцип джагите е много трудно състезател, примерно с 5 годишен опит, като професионален състезател да успее да се класира в топ 3 на такова състезание и бях много щастлива. Благородно ви завиждаме. Разбрахме, че имаме българския Стоичков в областта на футбола на маса. Да. Благородно вкара само един гол. Само един. Неблагородно ме остави да се червя. Нищо, след това ако искаш, ще изиграем още една игра, поне да мога да се реванширам. Достатъчно загуби претърпях за днес. Благодаря ви. Това беше от нас с Явор за тази сутрин. Благодаря ви, че бяхме заедно. Преди да се разделим, предстои предаването Зелена светлина. В него ще чуете за една тема, която, както и любовните похождения на шефа на ЦРУ Петреас, беше упорито избягвана в предизборната борба в Съединените щати, а именно решенията за климата на Съединените щати. Сега ще получите повече яснота по нея в Зелена светлина.